Напрежение в парламента на Албания, след като опозицията опита да прекрати днешното заседание. Депутати запалиха димки в залата и блокираха със столове пътя към трибуната. Причината е снемането на имунитета на бившия премиер Сали Бериша, което ще позволи да бъде арестуван и разследван за корупция. Той е обвинен в злоупотреба с власт, след като помогнал на своя зет да придобие имоти в столицата Тирана. Казусът е свързан и с приватизацията на държавен спортен комплекс. Ако бъде признат за виновен, Бериша може да влезе в затвора за до 12 години. След решението на парламента той коментира, че е незаконно и свика протест.